Малкият планински град Дупница не е просто спирка по древния път, свързващ сърцевината на Балканите с топлите води на Средиземноморието. От незапомнени времена по тези земи се избоявали култури, развивали са се цивилизации, възниквали са и са изчезвали селища, държави и империи. Следите от техните достижения днес са на разположение на усърдни туристи и любители на неподправените истински приключения. Още в дълбока древност хората заселили удобните западни склонове на могъщата Рила. Днес археолозите разкриват следи от старинни селища, илюстриращи просперитет, благоденствие и непрекъснати търговски връзки с множество съседни, древни култури. В близост до Дупница се намира малкото селце Червен брег. Съвременните историци са убедени, че селището не е променило своето име в продължение на хилядолетия. Доказателство за това е една от най-интересните и добре запазени средновековни църкви у нас. Археологическите проучвания доказват, че духовният живот по тези земи е започнал в периода на ранното християнство, а съществуващата църква е изградена върху основите на много по-голям, късно античен християнски комплекс, разрушаван и дострояван многократно от трудолюбивото местно население. В миналото от тук е минавал пътят към светата Рилска обител. През съседното селище са Парева баня и нагоре по стръмните пътеки на Рила, към сърцето на планината. Този духовен път не е изгубил своята популярност. Дупнишката порта, която се намира в самия Рилски манастир, потвърждава това. Малцина знаят, че църквата Свети Никола Летни в Дупнишкото село Баланово е строена през 1843 от майстор Миленко, който е съградил част от храмовете в Рилския манастир и тези в селата Тополница, Крайници, Самураново и Дупница. Само олтарите в Рилския манастир и в Баланово са с двойна дърворезба, каквато не е прилагана в друг църковен храм в България и по света. Селото е разположено на брега на река Разметаница, откъдето идва и наименованието на цялата местност. Запазени са ктиторските портрети, оригиналните надписи и стенописи, дърворезбената украса на иконостаса и анвона, както и икони от края на 19 век. За духовността на дупничани напомнят и величествените храмове в Бистрица, Дяково и Яхиново. Неукротимият местен дух може да бъде открит с разбованите олтари, в неумолимите изображения на светци и войни на християнството, по скромния, но очарователен начин, чрез който местните майстори са добавили своя почерк в архитектурата, детайлите и изписването на тези чудновато красиви свещени места. Една от най-интересните забележителности откриваме в църквата Свети Георги в центъра на село Самураново, изградена в 1848 година от майстор Миленко. Тук се намира единствената триизмерна икона Отец, Сина и Светия Дух, изписана в края на 19 век. Погледната от три различни ъгъла, тя показва лицата на Светата Тройца. За нея се вярва, че помага при болести, както и на жени, които все още не са се здобили с рожба. Върху източната страна на камбанарията е вграден монументалния барелев на прощаване, дело на скулптора Димо Лучиянов, един от най-вълнуващите военни паметници на територията на общината. Днес съкровищата от древната история на Дупница се съхраняват в местния исторически музей. Намерил своя дом в сграда с изключителна архитектурна стойност. Тази на младежкия дом в центъра на Дупница. Проучванията на местните археолози продължават да изненадват, разкривайки малко по малко неразказани истории, забравени артефакти,
и следи от неугасналото величие на Дупнишкото поле и неговите усърдни и трудолюбиви заселници.